съм Ендър Нута и играм в Budel PvP. Един много як сервер. Сервер е постоянно пуснат. 24 часа на ден. В сервер има защити на хометата с фекшени. От Warp Info може да разберете как се прави фекшен. Като ви пусна в сервера, веднага получавате един ето такъв сет, един стак обсидиан, 16 тъната май беше и има два кита. Кит февруари и кит сяуит. Главният сервер е... Сега ще ви го покажа. Ето това е главно. Ай, забравих храна. Ето, кит сяуит и кит февруари. Кит февруари дава един Iron Set, Protection 4, Fire Spec 2 май беше. Сервера е много як. Има много ранкове като Builder, Swite, Creeper и... Той е излезна. Ще го гоним. Айде, умирам аз. Трябваше да се върна. Някой да ме отвори. Плиз. Отвори. Хайде. Гадно. Умирам. Умирам. Спете се вие, бе. Тия са тия 100%. Явно не. Не. Да. Не. Не. Гадино. Отваря, бе. Ще избягам. И тогава да напиша спам. Като нямам легендарки, си отивам. Чезвай. Някой отвори, бе. Отваряйте, бе. Отвори. Мерси, е, пич. Спечелихме малко неща. Ще взем повече легендарки. Къде отидоха, бе?
Аз имам стаки 14, а тук има още, мисля, че стаки 18. Не, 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 не! Избягаше. Избяга. Гадно. Той май умря, да. Спасявай ме. Тим, Тим. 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 Отвори. О, да. Спаси се. О, той излезе, той излезе, той излезе. Излез, излез. И си влез. Ох, спасих се. Градини. Градина. Умирам. Къде умрех, да. Ето. Това е джампа. Ето. Сега ще ви покажа шоп. Шопа. Ето. Може да купувате всякакви неща. Барони, стъкла, глупости, пошанки, радови кирки. Ще оставя IP-то в описанието. Ще идем малко за пясък. Да направим малко пошанки. Жалко, че в шопа няма пясък. Дано ви харесва клипа, харесвайте, абонирайте се за мен и това беше всичко от мен. Чао!